Това тук е едно от най-важните неща, които трябва да притежавате, ако сте трейдър в Betfair. Това е най-уважаваната книга, Зелената книга. Не точно Градинарски свят от 1976, но това бе единствената зелена книга, която успях да изробя. Тук пише: така поставяме защита над всичките си рискове. Няма значение. На жаргона на трейдерите, зелената книга се получава, когато успеем да си гарантираме печалба, независимо от крайния резултат на дадено събитие. Може да направите зелена книга за почти всеки пазар, като просто следите коефициентите за него и така. Знаете за онези играчи, които си докарват постоянен приход от спортни залози, но които нямат и понятие кои и в каква форма са играчите на Челси или Чикаго Булс. Този вид играчи се наричат твърди трейдери и те се интересуват от тълкуването на пазара и печалбата, от тенденциите при формирането на коефициентите, отколкото от формата на отбора или отделните играчи. След като Betfair е създаден по подобие на борсата за ценни книжа, много играчи предпочитат да търгуват със спортните пазари, подобно на брокерите от Ситито. Това важи особено при конните надбягвания. Те не купуват и продават акции, а търгуват номер 2 на Аскот в понеделник вечер или мача в Барселона в четвъртък вечер. Повечето трейдери предпочитат уравновесена зелена книга. Това е ситуацията, в която те правят печалба на същата сума за всяка селекция в даден пазар, независимо от резултата. Начинът, по който може да се осъществи това, е да се направи малка, но редовна печалба в рамките на 15 минути преди началото на гонката, независимо от резултата. Веднага след като пазара премине в режим на залагане на живо, те се прехвърлят да играят към следващия пазар. Тези трейдери са в полза на всички потребители на сайта, тъй като предлагат дълбочина на пазара, т.е. създават допълнителни коефициенти, на които всички останали играчи могат да залагат преди началото на самата гонка или събитие. Запомнете, всички заклети трейдери извършват залози преди началото на събитието. Цифрите зад мен илюстрират 15 минути преди една типична конска гонка. За трейдерите това е доста интензивен период, в който може всяка секунда да се посрещат залози от 1500 евро. Златното правило за търгуване е да се залага за резултат при високи коефициенти и да се залага срещу при ниски коефициенти. По подобие на правилото за ценни книжа, купуваме при евтини акции и продаваме при високи акции. В Betfair купуването е еквивалент на залозите срещу, а продаването е еквивалент на залозите за. Но с разлика, че реда на залагане не е от значение. В този смисъл можем да продадем нещо дори преди да го притежаваме. Това се постига с функцията за печалба при залозите срещу даден изход. Ето и един пример. При тази гонка трейдера започва с залог за победа на фаворита при възможно най-добър коефициент. В момента, в който пазара срещу фаворита се премести към по-нисък коефициент от този, за който е заложил за него, те залагат срещу тях. Натискайки печалба, мога да определя какъв залог трябва да въведа, за да направя зелен пазар. Печалбата е комбинация от най-големите червени и зелени цифри. Така въвеждам тази сума тук, натискам ОК и моят залог отива в залаганията на зелената книга. Печалбата е винаги сбора от вашите най-големи зелени и червени цифри. И вие винаги залагате срещу своята най-голяма зелена цифра. По този начин вие контролирате коефициента и сумата, на които искате да заложите. Може да използвате функцията печалба само ако първо сте заложили за пазара. Обикновено пресметливите търговци прилагат такава стратегия само за един или двама от фаворитите, и то където има достатъчно ликвидност на пазара. Не винаги имате шанса да размените 100 за един аутсайдер. Това все пак е хазарт и в никакъв случай не е гарантиран безрисков залог. Ако фаворитът е прескочил коефициента, за който вие сте заложили първоначално, тогава най-вероятно ще претърпите малка загуба от залагането срещу фаворита при по-висок коефициент. Стратегията за чистото търгуване е малки печалби на голям брой залози, отколкото една голяма печалба. Чистия трейдинг не ви гарантира 100% сигурна печалба, но представлява добър начин да изкарате такава от пазарите ни, без да имате специални познания за формата на отбори, играчи или даден спорт.